Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментарията. Какво сме ви подготвили днес? Какво трябва да знаем за новия щам на COVID-19? Разговор с епидемиолог доктор Петър Марков. И още. Лявата опозиция в годината на пандемии и протести. Гост в студиото Георги Свиленски, заместник-председател на парламентарната група на БСП. Първият ни разговор е с доктор Петър Марков, епидемиолог, преподавател в Лондонското училище по тропическа медицина. Разговорът ще бъде по скайп. Здравейте! Добър вечер на зрителите на Българска национална телевизия. Сега, нова мутация на вируса стана причина само в продължение на няколко часа Великобритания да се окаже абсолютно изолирана, с канцелирани полети, затворени граници. Някакси нахлухани веднага спомените от началото на пандемията, когато всички бяхме затворени. Отново ли започва всичко, доктор Марков? Действително, от около една седмица е на лице нов вариант на вируса, който се характеризира с няколко особености, които водят до тези притеснения. На първо място, този вариант през последната повече от седмица, може би две седмици, нараства много бързо по честота в сравнение с другите варианти на вируса, което кара все повече колеги да вярват, че този вирус се предава по-лесно от другите варианти. Отделно в този вариант има много повече мутации, отколкото се очаква на базата на скоростта на еволюцията на този вирус. И повечето от тези мутации са фокусирани и са концентрирани в една част на вируса, който се нарича спайк протеин, който е важен за влизане на вируса в клетката. И повечето от тези мутации също са така наречените несинонимни мутации, които водят до реална промяна в белтъка на вируса, което е много необичайно. Повечето мутации обикновено са тихи мутации. Вие казвате, че той е по-заразен, но не че е по-смъртоносен, нали? Няма никакви индикации вируса да е по-смъртоносен. Дори факта, че е по-заразен, все още е в сферата на хипотезите, но нещата клонят на там, на този етап. Защото вируса преди месец и половина е съставлявал около, може би, 10-15% от заразените в Югоизточна Англия. Сега, преди седмица, той вече е в Лондон. Повече от 60% от заразените са точно с този вариант, което клони на там. Необичайно ли е това бързо еволюиране, за което и вие говорите, за тази бърза промяна? Коронавируса е РНК вирус. РНК вирусите мутират много и по принцип бързата изменчивостта при тях не е необичайна. Това, което е необичайно, че тук имаме повече мутации от очакването и всичките са групирани повечето са групирани в спайк протеина, който е важна мишена за антитела и Т-лимфоцити на имунната система. И поради факта, че той като че ли нараства по честота доста стръмно, всичко това води до внимаваме. До момента нямаме индикация, че вирусът е по-опасен по отношение на патогена. Но просто става дума за нещо, което се случва и не е добре изяснено. И това води до почти паническа реакция, както виждаме тези затварения на пътищата от Обединеното кралство. Точно по тази причина. Ваксината, която всички очакваме да дойде на 27-ми, съвсем символично на една и съща дата в цяла Европа, означава ли обаче, че не е пригодена за измененията на този вирус или напротив? Да, напротив, всяка ваксина, всички видове ваксини, независимо от технологията, използвана крайната цел, им е да сервират на имунната система на организма частици или цял вирусен протеин, който е безвреден, но който води до образуване на имунен отговор. И имунният отговор е такъв, че едновременно много различни видове антитела срещу различни части на този протеин
се образуват и те го атакуват от всички страни, така да се каже, по различни начини, с различни оръжия. Тоест, ако имаме мутация на една част от този протеин, какъвто е случая, това не води до загуба на имунен отговор срещу всички останали части. Така че аз не очаквам тези промени да повлияят на ефективността на ваксините, които са в момента в процес на вакцинация и на лицензиране. Доктор Марков, въпреки че разбира се, че се появиха много отдавна информации за какво ще съдържа тази ваксина, която всички очакваме, първата, която ще дойде в Европа на Pfizer BioNTech, въпреки всичко, продължаваме да си задаваме въпроса, ама наистина какво има вътре? Защото тя не е като другите традиционните ваксини. Как ще ни подейства? Влиза ли в човешката клетка допълнително ДНК? Това са РНК ваксини, в тях няма ДНК. Всеки, който е учил елементарна биология, дори в 8-ми клас, знае централната догма на молекулярната биология, че от ДНК-то се образува РНК и от РНК-то се образува протеин. Не може РНК да се интегрира в генома на човека. Това е невъзможно. РНК, тази ваксина съдържа така наречената информационна РНК, която е просто като инструкция за синтезиране от човешката клетка на един единствен вирусен протеин, който след това служи за образуване на имунен отговор срещу него. Всички заразени от самия вирус, в клетките на всички заразени от вируса се образуват милиони и милиарди такива информационни РНК молекули. Тоест, всеки, който прекарва нормална инфекция, има много повече такива молекули в себе си, отколкото получател на една ваксина. И това е абсурдно. Има ли някакви опасности? Има ли нещо, за което да се притесняваме? И вие, като учени, да сте особено внимателни и загрижени? Да се притесняваме за какво имате предвид? Говорейки за ваксината. Опитвам се да бъдем максимално полезни на нашите зрители. Знаете ли, днес излезе едно изследване на Alpha Research за нагласите за поставяне на ваксината. 15% казват твърдо да, веднага ще си сложа ваксината. 40% казват ще си сложа, но ще чакам да видя дали няма да има някакви негативни ефекти. 45% казват няма да си я сложа, против съм. Аз разбирам притеснението на хората, защото това ваксината е нещо ново, което сега се въвежда, но трябва да се помни, че тези ваксини, преди да бъдат лицензирани, всяка от тях е тествана на десетки хиляди доброволци, от порядъка на 30-40 хиляди доброволци, които са част от тези клинични проучвания в много държави в света. Тези ваксини са едни от най-добре тестваните ваксини, които ние познаваме. Толкова много хора са били част от тези проучвания. Така че и в резултат на тях няма показани значими нежелани реакции. И аз съм доста убеден, че това са едни доста безопасни ваксини. В същото време, обаче вчера чухме, че на територията на Европейския съюз тази ваксина е одобрена под условие, което разбира се автоматично прави една огромна част от аудиторията подозрителна. Под условие да не се слага на деца под 16 години. Причината за това е много проста. Тези ваксини не са изпитвани върху деца. Никой регулатор не би позволил ваксината да се прилага на група от населението, върху която тя не е изпитвана. Това е една просто практическа причина. Просто лекарствените компании не са изпитвали тези ваксини за деца. И причината за това е, че в момента фокуса основния е да се предпазва хората, които са в най-висок риск от тежка протичност за COVID, които не са децата. Вие ще се вакцинирате ли? Веднага, щом ми бъде предложена ваксина. Това ли съветвате да направят и нашите зрители? Да, разбира се. Защо? Защо трябва да се вакцинираме? Всеки разумен човек, който прецени рисковете от това да се зарази от коронавирус, да заболее тежко, да загине и ги сравни с липсващи рискове от това да се вакцинира и значителна полза да се предпази от потенциално тежка болест, мисля, че може сам да заключи защо трябва да се вакцинира. Не е много сложно. Колко процента обаче тогава от населението на дадена страна трябва да се вакцинират, за да може да се обърне хода на заразата, да се спре вирус? Преди да си зададем този въпрос, трябва първо да си зададем въпроса дали ваксините, които се предлагат в момента, предпазват от предаване на вируса. Дали човек, който е вакциниран, може или не може да бъде заразен.
Това, което клиничните проучвания, на което клиничните проучвания отговориха, беше въпросът дали ваксината предпазва от болест, от тежки симптоми, което тя прави. Но ние не сме сигурни, не знаем на този етап до каква степен ваксината спира предаването на вируса. Тоест, доктор Марков, само да уточним тук. Ако аз си сложа тази ваксина, какво означава, че тя ще направи с мен, ще ме предпази от заразяване или ще направи така, че аз да изкарам по-леко, ако се заразя? Това, което със сигурност знаем, е, че тя ще ви помогне да не развиете клинични симптоми и да не се разболеете, но това, което не сме сигурни и не знаем, е дали тя ще ви предпази от заразяване. Много вероятно е ваксините да предпазват в голяма степен и от заразяване, по редица причини, но просто това не е изследвано и не може да бъде казано. Оттам, за да изградиме колективен имунитет, ние трябва да имаме една ваксина, която устойчиво блокира предаването на инфекцията. И ние нямаме данни дали тези ваксини го правят или не. А има ли някакви данни или първоначални очаквания за следващите ваксини, които също скоро очакваме да бъдат пуснати на пазара и в употреба? В момента се тестват много и различни видове ваксини и за да имаме данни за тях, те трябва да излязат с резултати от третата фаза на техните клинични проучвания. Зная, че въпросът, с който ще завърша този разговор с вас, сигурно е въпрос за 1 милион и все пак прогноза. Прави ли ви се, доктор Марков, за развитието на пандемията и на кризата? Прогноза за развитието на пандемията винаги е под условие каква степен се взимат мерки, противоепидемични мерки за разпространението на вируса. Винаги, когато противоепидемичните мерки се отхлабят или се махнат, вие виждате нова вълна. Вируса се връща отново и отново. Тоест, прогнозата е проста. Ако спазваме противоепидемичните мерки, стоим на дистанция, носиме маски, моята прогноза веднага ще бъде, че предаването на вируса ще намалее и ще има по-малко болни. Ако обратно в една държава не се спазват мерки, тогава обратно вируса се връща много бързо. В този смисъл България как изглеждаме погледната отстрани? Как се справяме в ситуацията? Вие знаете, че от около няколко седмици в България се въведаха сравнително стриктни мерки. Ние виждаме вече по смъртността, която започна леко да намалява, че тези мерки дават ефект. Това, което сега трябва да се внимава е с идването на празниците. Хората трябва да знаят, че не е добра идея да правят големи събирания, големи партията. Не е добра идея да се събират с всичките си роднини заедно. Това, което трябва да правим е да стоим в тесни си семейен кръг и да може да имаме не само приятна Коледа, но и след това приятна и здрава нова година след нея. Много ви благодаря. Доктор Петър Марков, епидемиолог, преподавател в Лондонското училище по тропическа медицина. Благодаря ви. Продължаваме след малко, уважаеми зрители, със следващия интересен разговор. Следващият ни гост е Георги Свиленски, член на изпълнителното бюро и заместник-председател на парламентарната група на БСП. Здравейте! Здравейте! Господин Свиленски, вече не харесвате ли кмета на Перник Станислав Владимиров? Два пъти се отрекохте от него. Не става въпрос за харесване и за нехаресване на кмета на Перник. Станислав Владимиров е издигнат от БСП и избран от избирателите на БСП. И беше една от гордостта ви. Става въпрос за, да, голям областен град беше спечелен от БСП и е спечелен от БСП. Става въпрос обаче за последователност в политиката. И когато преди избори си казал категорично, че няма да повишаваш данъци, че няма да повишаваш такса смет, че ще развиваш културните институции, и това ти е записано в управленската програма, развитие на културните институции, и само една година след това заявяваш други намерения да закриеш културните институции, няма как ръководството на партията, изпълнителното бюро, да стои безучастно, защото Станислав Владимиров, той е кмет на Перник, но той е издигнат от БСП и черпи от авторитета на партията, и тези хора в Перник са го избрали
и заради неговите качества, но и заради политическата партия, която го е издигнала. И в този ред на мисли никъде БСП не е казала, че ще повишава данъци, каквито намерения имат в Перник, било той за малките населени места, нито е казала, че ще закрива духовни и културни институции, каквито се опитва да направят. Между другото, БСП е защитник от 30 години именно на културата, на изкуство, на духовността, а сега виждаме намерение за реформа, касаща закриването на тези. Наистина, ако има някакви проблеми, ако няма достатъчно представление, ако няма достатъчно дейност в тези институции, водят се разговори и се поставят условия. Той е аргументира, нали, действията си, обаче каза и друго, че за партията лошо дума няма да каже, но за сметка на това обвини Нинова, че си живее в нейния свят, негови са думите, очертава се една тенденция, че хората, които са победили ГЕРБ, Нинова не ги харесва. Вижте, тук вече влизаме в спекулациите около това колко е виновно и лошо ръководството, около това колко е виновна и лоша Корнелия Нинова, около това как БСП и сегашното ръководство не се справя с ситуацията. Тук са преплетени много интереси и вътрешно партийни, и извън партията. Какви интереси? Чи интереси? Ами вижте, аз няма да посоча списък от интереси, но нашите членове, нашите симпатизанти, нашите избиратели трябва да се ориентират според сигналите, които се дават в различни посоки. То малко сложно. По различни малко поводи. Малко сложно напоследък са сигналите, които идват в БСП, да ви кажа. Оценката, която получи Корнелия Нинова за нейното председателство, беше прекият избор. Над 75% от членовете на партията подкрепиха Корнелия Нинова. Те дадоха подкрепа на ръководството, на политиката, водена от това ръководство. И аз мисля, че от тук нататък, каквото и да си говориме, каквито и социологи или не социологи, подкрепата за водената политика от ръководството и от председателя на партията се случи на 12 септември. Оттам нататък просто трябва всички да работиме за това, тази победа да се превърне в победа и на предстоящите парламентарни избори. Какво имате предвид под сигнали, които трябва да се четат? Какво имате предвид под интереси? Защото тук трябва да добавим името и на Георги Геркови. За него ли ще кажете така, както коментирате господин Владимиров? Защото той каза, че ще напусне широкото ръководство на БСП и обвинява в реваншизъм. Вижте какво случва. Миналата седмица се появяват тези заявки за съкращение, увеличаване на данъци. Съвсем резонно изпълнителното бюро взема позиция и се разграничава от тези действия. Няма как ние да толерираме такива действия, на който и да е кмет. От БСП. Да, аз разбирам конкретно. И след конкретно това вече 3-4 дни започва атака не срещу позицията на ръководството, а срещу председателя на партията, срещу ръководството. Това, което го бяхме позабравили преди няколко седмици или преди няколко месеца. Тоест има организирана атака. Кой организира тази атака? Не мога да ви кажа кой организира, защото рискувам, ако посоча някой, да пропусна няколко други. Няма да ви се убият тези, които пропуснете. Аз мога да допълня нека обаче. Нека да го направим този анализ наистина в ръководството и след това, ако представлява интерес, но за нашите избиратели, за нашите членове, за вашите зрители, просто с тази оговорка исках да уточня разговора, че не е проблема само Станислав Владимиров, Перник, вдигнатите данъци и закриването на културните институции, а това нещо се използва за вкарване на други добре, тези. Добре, но този списък, за който вие казвате, тези критики, които има отправени конкретно към ръководството на партията, вътре има и други емблематични имена. Ние помним Сергей Станишев, критиките Елена Йончева, нали, сега Владимиров, Георги Гергов, преди месец, може би някъде и нещо напуснаха, колко бяха, около 40 столични активисти. Преди това група депутати, които се отцепиха от вас. Ваши другари се биха тия дни помежду си. Разбирате ли големия въпрос такъв? Може да го проведем целият разговор на тази тема, но не ви ли се струва всичките тези, които ги изредихте примери, че терминологията, с която говорят, е една и съща. Че тезите, които казват тези другари, са едни и същи. Идейна безпътица, организационна немощ. Едни и същи тези, които обаче не издържат на фактите и на действителността. Добре, да видим. Преди няколко седмици се говореше, че ръководство на БСП е нелегитимно, че конгресът е нелегитимен, че е свикан нелегитимно и че Корнелия Нинова е избрана нелегитимно. И това беше месец и половина по всички медии тема от същите тези другари.
как БСП отива на избори без легитимно избрана поста. Добре, кажете за регистрацията. И ето какво става. Днес Софийски градски съд в едно заседание, не с две заседания, пък връщане документ. Ето го съдебното решение го нося, вашите зрители да го видят, в който казва, че всичко е направено по правилата и тук пише регистрира Корнелия Нинова като председател, ръководство на партията, контролната комисия. Тоест, ние, разбира се, всяка една спекулация ще опровергаваме с документи, но тезите, които говорят, са едни и същи. Добре. Свърши този проблем, сега почваме с кметове. Разбирам тези. Това ще дойде друг проблем. Разбирам а изборите тези. Наближават. Точно така. И трябва да си говорим месеци, за тях. Месеци преди изборите. Да не стане така, че всъщност боричкайки се помежду си, водейки вътрешно партийни битки, всъщност да пропуснете големия фокус пред вас. Това да вземете властта, нали? Това искате. Да, искаме да спечелим изборите и да отстраним ГЕРБ от властта. Добре. Ако трябва да си направим равносметка, обикновено в края на година това правим, кои са битките, които като опозиция успяхте да удържите и да доведете до победа? Вижте, тази година БСП поведе много битки срещу ГЕРБ. Да, ама кои завършите успешно? И много спечели. Кои? Спомнете си в началото на годината първия за тази година вот на недоверие за по тема околна среда. Знаете какво се случи в Министерство на околната среда. Задържан министър, задържан заместник министър, промяна на законодателство, промяна на наредби, защото не бяха правени дълги години назад наредби. Проблема с боклузите, проблемите с водата, както в Перник, така тоест, и в... Тоест, вие се чувате, гласът на опозицията се чува. Реални резултати, тогава, да. Защо протестирате в Народното събрание? Защо не влизате? Защо все не сте недоволни? Не правите кворум? Оплаквате се, че не ви чуват? Защо? Че не ви обръщат внимание? Защото не, никъде не сме се оплаквали. Това, което правиме е в рамките на възможното да се противопоставяме на това управление, което е вредно за държавата и това показаха българските граждани цяло лято и още продължават да протестират. Защото Борисов не е идвал една година в Народното събрание, защото е делегитимирана държавността, институциите не работят. Ето за това се противопоставяме. Иначе сме всеки ден в Народното събрание, всеки ден сме в комисиите, имаме над 220 предложения само в бюджета направени от БСП, имаме над 500 предложения през годината в различните закони, имаме над от 900 въпроса от народни представители в парламентарен контрол, 90% са от народни представители от БСП. Тоест ние ролята на опозиция като предложения законодателни, като парламентарен контрол си изпълняваме и то доста, доста добре, нали, мога да кажа така, в края на годината. Добре. Въпросът е, че управлението, което трябва да води държавата, което трябва да изпреварва събитията, върви след тях. И ние за това, ако искате, се оплакваме, така го наречем. Само, че не видяхме вас, а видяхме президента Радев да излезе с дигнати умрук по време на протестите. Не го чухме да скандира оставка и мутри вън. Прощавате ли му, че ви изе ролята на опозиция? Не, вижте, президента Радев говори това, което говорят всички българи. Президента Радев си изпълнява ангажиментите, които е поел преди да стане президент с предизборната си програма. Няма как да нито да се сърдиме. Напротив, това, което констатира той, в по-голямата част го констатираме и ние. Ние също го говорим. Сега вие сте видели него с вдигнатата ръка пред президентството, но ние също бяхме на тези протести и то не един ден, когато всички български граждани, и леви, и десни, и млади, и стари, и от чужбина, от България, бяха на площада. Само, че Борисов и правителството не ги чуха. Така че въобще няма повод нито за ревност, нито за някакво някой да се сърди. Просто всички бяхме заедно срещу това корумпирано управление и срещу мафията във властта, което продължава да го има, за съжаление. Тоест, има ли основание БСП да не подкрепи Румен Радев за втори мандат? Вижте, тази тема от няколко седмици се появи и тя поредната, може би от същия този кръг, за който говоря. Затова казвам да не пропусна някой в списъка. Но нито президента е заявил своето желание за кандидатиране, нито сега предстоят президентски избори. Нека да минат парламентарните избори, да видим в каква кондиция е БСП, да видим ще ги спечелим или с колко ще ги спечелим, за да може да говорим след това с какви кандидати, кога и как се явяваме. Просто всичко трябва да си върви по реда, който му е. Не трябва да тичаме пред събитията. Тоест, вчера го слушах президента. Какво казвате? Той казва все още, че не е решил дали ще как да каже
Как да кажем и ние дали ще го подкрепим, ако той не иска да се кандидатира? Тоест, вие чакате господин Радев да каже дали ще се кандидатира и БСП ще каже дали ще го подкрепи или не. БСП ще вземе своето решение от легитимните органи. При нас, както знаете, нещата са, не са Корнелия каза и ние решихме. Има основни организации, градски съвети, общински съвети, конференции, структури, Националния съвет решава. Никъде не сме казали, че няма да подкрепиме или че ще подкрепиме някой опитам друг. Опитам се да разбера дали междувременно всъщност не мислите и за някакъв конфликт. Друг кандидат. Няма, ако се опитвате да разберете дали има някакъв конфликт между БСП, ръководството на БСП и президентската институция, няма конфликт. БСП си работи в нейните коловози, не коментира президентската институция. Този ред на мисли не коментира и датата на изборите, която президента защо? Заяви. Защо не коментира? Защото не е ли добре за БСП? Защо? И не смея да го каже, защото президента Радев я посочил. Защото е в рамките на конституционните срокове. Ако беше извън тези срокове, веднага щяхме да кажем позиция. Тоест, по-ранната дата за изборите устройва ли БСП или предпочитате възможно най-късната? Вижте, в ситуацията, в която се намираме, едва ли някой може да каже кого устройва тази дата, защото по-ранната дата има едни недостатъци, по-късната дата има други недостатъци. Единственият така сигурен плюс на по-ранната дата е, че по-рано ще си отиде Борисов. Това със сигурност е плюс за всички. Защото да му даваш още един 2 месеца няма смисъл, при положение, че над 60% от българите заявиха, че не искат повече Борисов да ги управлява. Тоест, колкото по-рано стане това освобождение от Борисов и правителството му, толкова по-добре. Вече е въпрос на. Ние затова в нашата позиция на изпълнителното бюро, когато коментирахме датата, казахме, когато президента издава указа, да се съобрази с епидемичната обстановка, за да е ясно как ще се проведат изборите. Защото допреди една седмица никой не говореше за мутацията на щама. Как днеска ще се прави кампания по време на избори и той и вие отговаряте и за кампанията. Днеска вече говорим за мутация на вируса. Кой може да каже дали май месец това пък вирус няма да му е добре и да се развихри още повече, или пък юли-август да е още по-силен. Нали, никой не може да каже. Така че не може да се съобразяваме спрямо това, защото не знаем какво е. Датата, ако е 28, е 28, ако е април, БСП се подготвя, БСП е готова, има, знаете, предизборна програма на базата на визия за България, ще издигне своите кандидати. Днеска изпълнителното бюро прие решение, правила, по които конференциите се проведат онлайн, неприсъствено, тъй като и това е част от нашата работа, която свършим. И от тук нататък остава да излъчим нашите кандидати, да осигуриме секционните комисии, защото това ще е проблем, между другото, за всички партии, за целият изборен процес, да се осигурят хората, тъй като има страх, има недоверие, има болни, има карантинирани. Тоест ние трябва да гарантираме на тези хора в секционните комисии, че изборният процес ще премине безопасно, за да може да е по-голяма активността. А мисля, че опасността от Борисов да остане на власт е по-голяма от опасността вируса да продължи да съществува. Така че призовам български граждани да излязат и да гласуват, за да решаваме проблемите един по един. Добре, благодаря ви много. Георги Свиленски, заместник-председател на парламентарната група на БСП, член на изпълнителното бюро. Благодаря и аз. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18. We'll be right back.